Здравей, скъпи приятелчета, добре дошли в днешното видео, в което ще продължим с War Stories на Battlefield 5. Но преди това искам да ви напомня, че с промокод PACTA получавате 3% намаление в ArtisBG и промокода важи за вече намалени продукти, така че се възползвайте, когато пазарувате от Ardis, го правете от линка в описанието, по този начин подкрепите изключително мейн каналът ми. Връщаме с към Battlefield 5, играта, която минахме 3 истории, остана четвъртата и малко се забавих с нея. Съжалявам, за което феновете на Battlefield 5 малко разочаровах, но имам добра новина. Направих си график и в този график Battlefield 5 има 2 клипа на седмица, така че тези от вас, които се кефят на Battlefield 5, предимно на мултиплеера, те виждате по 2 клипа на седмица грубо, може и повече, на Battlefield 5, което аз лично се радвам за това, защото изключително много харесвам Battlefield 5. И така, също така играта ми е предоставена от Слави, той снима и стримва на малко по игри, такива игри, които са по-популярни в азиатската част на света. Така че ако се интересувате от анимета, чекнете каналът му, ще намерите линк долу в описанието. И така, приятелчета, време да започнем с четвъртата War Stories на Battlefield 5, а именно The Last Tiger, Последният тигър. Игра на медиум. Да, защото съм слаб. Идеята да се насладим на самата историка, а не да се измъчвам. Така че, по-на започва. Tiger Tank is Legendary War Machine. Тигър, предполагаме, прякор на танк ли? Wow. Als ich ein Kind war, wurde eine Gruppe von Jungs im Dorfladen beim Clown erwischt. Mein Vater war außer sich, als er davon erfuhr. Aber ich hab doch gar nichts gestohlen. Vielleicht, sagte er. Wow. Aber du warst dort. Du warst der Tiger. Mein Name ist Peter Müller. Peter Müller. Kommandant des Tigerpanzers 237. Tiger. Und ich war dort. Значи, играем като танкист. Последният тигър. Добре. Последният танк от тази група тигри. Са немци. Германци. Es ist doch sowieso bald alles vorbei. Müller! Sagen Sie mir, dass wir Nachschub kriegen. Und einen neuen Funker. Das wäre gelogen, Kerz. Ich lüge niemals, das wissen Sie. Das ist sehr anständig von Ihnen, Kommandant. Tja. Kommandanten können Sie es eben im Gegensatz zu fahren nicht leisten, jeden Mist auszusprechen, der in den Sinn kommt, Schröder. Ja. Kommandant. Auf Ihre Position. Muss der dir eigentlich die ganze Zeit hinterherlaufen wie ein Streuner und? Er ist noch ein Kind. Dann hast du ihm ja bestimmt die Parteilinie erklärt. Ich habe ihn nur daran erinnert, wer wir sind, Kerz. Опала. Но в принцип не е много хубаво да се случва. Los geht's.
так огромный вътре. Warum sprengen wir nicht einfach die Brücke und halten die Amis auf der anderen Seite? Weil wir uns nicht zurückziehen. Wir rücken vor. Gemeinsam sind wir stärker, vergessen Sie das nicht. Hoppa! Astraker haben wir. Und wer hat die Grafik jetzt gar nicht? Ja, Kommandant. Anton 1, dein Oberkommando, gehen jetzt in Position. Anton 1 geht jetzt in Position. Alles klar. Aufbruch. Jawohl, Kommandant. Nach rechts. Wir müssen sie flankieren. Jawohl, Kommandant. Sie scheinen sich schnell zu nähern, Kommandant. Sie beide. Du bist jetzt schon durch 3 Minuten. Oder 3 Minuten durch. Geschützt bereit! Das sind unsere Leute. Wir müssen ihnen helfen. Behalten Sie die Fenster da im Auge. Hat mir niemand Dank. Haben wir dobre? Не определено сме тежки танкисти. Оп! Къде е? Наистина аз не виждам танк. Аха, къде се скрил? Иде бе! Verdammt! Това не са танкове, не знам с какво му стрелят всъщност тогава. Repair. Както в мултипер. Sie haben es gehört, Kerz. Vorrücken. Ja, Kommandant. Die Reparation erledigt. Дропа на булета е доста голям всъщност. Или аз просто не мога стрелам нататък. На къде ми е пътя сега? От тука? Добре. Презареждай, презареждай, презареждай. Презареждай, малки танкчета са. Пропусна пич, това ти беше грешка. Съжалявам. Съжалявам. О, пич. А, стрелят с такова ли? Воу, бях забрал, че има такива. Первам. О, не знам какво са скрил. Той прав пред окопа. Едно до стена залегнал. Интересно. Добре, продължаваме. Пич. О, то. Би било добре тия моите да... Да стрелят. Така. Тук става интересно.
Да, Пичо, скривай се. Като постане на Пичо и се скрива в танка. Защото иначе... Ой, да го скрият те. Абе, как може да се оглеждам без да въртя радиото? Ето тук. Това трябва да игра малко тактически. Ето за вас, които са фенове на World of Tanks, в момента сигурно много ме хейтят. Return to combat. Не съм в комбата, бе, брат. В комбата от всякога. Има ли още танкове? А! Още ли има, бе? Пред се, бе! О, пич. Колко с патрони отивах само за него. Ой, приятел. Тресна ме. Лего то е, то е безстрашен. Ей. Репервам се. Погледнете го то, и то е безстрашен. Репер. Къде ми е пътя ця? Нямам идея. Имам ли още за репер? Добре. Здрав съм като кучи. Добре, може би съм нататъка. Неста нямам идея на къде трябва да върва. Ей. После, кога това нещо ли се разстрелял така, бе? А, много модерен танк. А, мисля, че имам проблем. А, танк помпа ли, бе? О, определено имам сериозен проблем. Още колко е? Аре, бе. Добре. Вау, бях останал на 30. Там имаме господин. Пепер. Ай, гайс. Добре. Окей, напредваме стабилно. Трябва да отим надолу, някъде на 150 метра по-надолу. Така. И погледнете какво става тук. Момче, що си лошо, бе? Влизаме тука. Така. Тук има какво. Просто път. Аз докато репервам не мога да се движа, което е малко... малко бави, но пък е фън. Като цялата мисия. Три колички умират от един изстрел. Воу.
Бързо презареждай. Добре. Дали има още някой? Някой гърмат вътре. Заря. Уау, това заря. Ужас. Ужас, само като си представя хора, че това наистина се случвали такива неща. Че това са неща от историята всъщност. От живият живот. И малко гадно се случват нещата просто. Още? Има още някой да върви? Добре, че това е само игра. Нали? Така. Да, е било кафене преди. И е имало сгради. Тази част от мапа ми напомня на една друга част от една друга игра. Не мога да се сетя коя беше играта. Може би Call of Duty. Но много ми напомня на една друга игра. Тази част от мапа. В принцип съм танк и трябва да убивам танкове. Ето го другия танк. Ние сме тигър. Оу! А там има още танкове. Уау, колко танкове, хора. Вече моля продължа. Няма маркировка на къде да трябва върба. Опа! Оу, тук ма погнах. Аре бе! Продието. Оу! Тук си ма погнаха стабилно. Репервам. Продължа трябва реперна. Колко репервам? По доста. Вау, защо съм толкова крив? Добре, слизам надолу. Там го искат. Мисля, че мога да стрелям докато... докато се реперивам, нали? Този драйв го убия. Иначе ще ме... направи да се чувствам много зле. Де е другия? Опа. Тайгър, 237. Млаз да строят. Аз тук... тук съм трябвал да дестроя наявно. Или не? Интересно, сега ще видим. Да. Определено тук съм трябвал да дестроя наявно. Явно не е могло да се мине. Може би да могло. Ама или пък, или после идват по-тежки танкове. Оу. Тук също е много тегаво положението. Уа, уа, техните танкове са доста тегави. Някой. Така, някой в гръб ма бие. Репервам колкото мога. Определено има танкове в гръб. Лошото, че ме бият в момента в задната част, а както знаете, задната част на танковете не е много добре бронирана. Оръдието ми минава през стени, няма проблем. Жестоко. Заряда ми отиде в една от стените. Съжалявам, приятелчета. Добре, но все пак се прибрахме. Така. Правим един последен заход от тук.
И трябва да отиваме нататък някъде. Определено тези тигри са доста, как да го кажа, доста силни. Излизат ни няколко танк и... Опа, опа. Прибирай се, лепич. Какво се случва сега? Излизат няколко танка и не могат да наубият. Едвам. Оу! Оу, 10 кадра! Оу! Добре. Тук се крием. Крихме ли си? Как чекват демиджа? Интересно ми как чекват демиджа. Статус бericht. Wir werden uns nicht lange halten können. Jemand muss da raus uns einen Weg suchen. Schicken Sie Hartmann. Wovon zur Hölle reden Sie da? Der Mann ist nicht in der Verfassung. Vertrauen Sie auf unsere Stärke. Das waren doch Ihre Worte, oder? Keine Schwäche, keine Sentimentalitäten. Oh, ja, Gott noch mal. Sie sind zu wichtig. Das können wir nicht riskieren. Und ich bediene das Geschütz. Nein, Sie müssen fahren. Aber Hartmann, der ist doch eh angeschlagen. Austauschbar. Wollen Sie ihn wirklich da rausschicken? Hartmann! Ja? Steigen Sie aus dem Panzer. Suchen Sie uns da draußen einen Weg ins Freie. Gott nochmal, Müller, nein, der Mann ist nicht in der Verfassung! Bitte, Peter, ich kann wirklich... Raus aus dem Panzer, Hartmann! Ich möchte, dass Sie... Ist sie raus, Nulli? Das gilt für jeden hier. Сега ще играем като от него гледна точка, нали? Той пича целият трепери от страх. Погледнете го как му треперят ръцете. О-о, има някой там. Крие се зад мъглата и... Изчезна. Изгубихме го. Лошо. Не знаем къде. Der desertiert? Das wissen Sie doch gar nicht. Ruhe. Hören Sie das? Ne, ist ja. Wow. Wow. Bewegung auf 9 Uhr. Und auf 12 Uhr. Jetzt. Bringen Sie uns raus hier. Wir können doch Hartmann nicht hier lassen. Вау! Какъв конвой, какво нещо. Как се очаква да се оцелее след... От това нещо нямам идея. Добре, тази кола не се мачка. Йей! Поправете си играта. Как тази кола издържа на този танк? Така. Forward base. Така не разбрахме къде отиде онзи пич. Ето го! Или пък това са врайски единици? Да, това са врайски единици!
Przezarażaj bardzo. Po co słuchwa tu kogo? Możecie pić. Ty co pozikasz? Pozikam, jak sobie rozum. Wolę odcepnę niejako u ciebie. Mu to piara poprędzić może. Tylko ima nešto... Da se repernim. Jej! Oooo! Izvinite, momčeta. Добре. Това са реперна. Верно по средата на пътя. Но определено трябва да си държа танка в добро състояние, защото иначе ми излезнат 5 танка наведнъж и ако... Моля ли да ги натакам? Уоооо! Репер? Репер? Da, ich stehe mir nur dort drin. Bringen Sie Stefan wieder zum Laufen. Ich schlage mich zu den Flugabwehrgeschützen durch. Ich muss deine Pferde. Wow, was ist das? Außerhalb des Panzers. Ich habe eine neue Patrone. Der Geruch von Blut und Tod. Und Ergen. Ohne meine stählerne Hülle unterschied mich nichts. Ich habe eine neue Patrone. Du hast mir alle 19 Patrone. Eine mächtige Maschine. Стоко много ви благодаря. Бяхме ми дали повече оръжие, нали? Ли ми е пътя сега? Трябва при 200 метра. Вие сте несериозни. Има амобокс. Добре. Моля, взема това. Мол гранит. Добре. Трябва съм стелт. Пистолетът... Не, и пистолетът не ми е със заглушител. Ами ако ще се стрелям, ще се стрелям. А, какво да видял? Няма нищо за гледане. Там има някой? Няма никой тук. Танкове. Добре. Минах покрай уния по много странен начин. Не знам как не ме усетиха. Имаме снайпер. Това бих го взел. Бих взел и това. Анти-ерган. Да. Определено имам нужда от това. Ще сваляме самолети. Трябва да съм много тих. Много тих.
Тихо, елегантно, никой не ме видя, не ме видя. Привидял ти се. Приятел. Приятел. Цецеце. Как ме нацелих ти така, бе? На 9 съм, бе. По-спокойно е, другаре. Къде е това антиерган? Аз го подминах. Токо. Хайде, момчета. Давайте. Трябва ми малка защита. На. Има танк. Самолета не ме вижда, Поне още хора ето да ми пречат. Ти га стрелахте, бе. Другия захожда ли? Идва. Три самолета. Пада. Хайде! Презагря! Падна и този. Хайде, има ли още? Това е последния. И ти падаш, приятел. Там беше. Return to Tiger. Се пазикаш. Ти се пазикаш. Оди сега помня откъде, от коя врата влезнах. Добре. Бързо. На горният етаж. Точно така. Ето тук ли беше? Тичай. А той тигър не е тук. Те са тръгнали. Той е тук. Аз съм тъп. Качвай се. Влизай. Хвърляхте гранатки, бе. Бързо. Преперваме. Мислих, че трябваше да се върна там, къде дойдох. Ой, откъде хвърли, бе? А това так ли съм? Уау! Добре. Мисия определено е вълнуваща. Не като другите предходните мисии, където трябваше да имаш един момент от вълнение, след това имаше open world. Тук е доста по-различно. Супер.
Отново ви благодаря. Накъде трябва да вървим? Накъде трябва да вървим? Накъде? Нататък. Какви документи трябва да намерим сега? Там как компани говори то. Ма не ме виждате, не ме чувате. Аз просто си вървя. Тук има някаква интересна картечница. Така. Да, отида до там. Не ме виждаш. Какво бе? Какво? Така. В момента виждам трима. Нали? Бе, стига, бе! Как ще ме виждаш така, бе? Просто... А? Добре. Достатъчно са, да се вдигне шум. Тихо. Нямам идея от къде трябва да мина. Каква идея? Трябва да дойда тук, но онзи ще ме види. След това онзи там ще ме види. Сега бе. Тиче пак, още да става. Почна се. Благодаря. Снайпер ма за кова. Бяха много. И бях на открито, трябваше да взема кавър. Кавър. Прикритие. Добре. Добре. Това път ще го направя по-различно. Не са толкова много, просто ще... ще им влезна в тила и ще ги избия от всички страни. Дойде от тук. Това им е тила. Качка. Къде са другите? Нямаш ли един, бе? Снайпер е велик. Де тук що са? Окей. Тук има късцена. Ще се бием. Тук ще се бием на ръкопашен бой. Това ли е нещо, което трябва да вземем? Jetzt zurück zu Stefan. Добре, трябва да се върна при танка. Там ще чувам разни неща. Пламо тук ми е пътя. Трябва да претърсят май на всякъде, той чух. Качвай се насам, дано никой да ни те види. Те видяхте. Малко се усетят. Добре, едва му се усетих. Добре. Добре. Взехме всичко, което ни трябва. Та на къде съм? Тук не мисля, че мога да мина. Предполагам съм направо.
много, много интересна мисичка. Влизаме от танка и разни такива работи. Кеф има, кеф има. Има, има тръп. Ей, приятел. Това пропусна. Нема, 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 не. Виждате ли какво се случи? Видяхте ли какво се случи? Лошо. Върти, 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 върти. Върти, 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 върти. Добре. Репер, репер, репер. Колко сте? Репер. Репер. Добре, той си гръмна. Репер. Ху! Ху! За малко! За малко! То танк толкова репер му давах днеска, че не знам. Не мисля, че в реалния живот така си репервали танковете. Мисля, че просто ако танка поеме демидж, просто поема демидж и до там. Може да репера на някаква малка част. Да подминат, ама не мисля, че... О! Това куче ли е? Това куче ли е? Има куче в Battlefield? Добре, видяхте го как се беше забил в стената. Добре, пак дропва кадър. Що дропва така на късцената кадри? Уоо, тук има късцена. Сериозно е, бавен каданс. И тук някой ще получи куршум, ми се струва, както така са показал. О, какви сте ви? Обидни граждани, може би. Да. Войната е най-глупавото нещо, което човек е измислил. Най-глупавото. Най-глупавото нещо. Това е това, което ние пуснахме. Дезертира, бе. Хартман? Ти са идиот! Халтен си ден мунд! Защо, бе, пич? Сайна плищ? Найн. Ер ван фарретер. Айна фон унс. Фан си вайтер цум хауптквартир. Wer sind alle? Bleiben Sie, wo Sie sind. Ich besorge uns ein intaktes Funkgerät.
Das ist der Roboter zu Radio. Sobald meine Männer in Sicherheit sein würden, werde ich Zeit haben, über alles nachzudenken. Der Server ist vor. Bewerten. Das redete ich mir jedenfalls ein. Damals habe ich meine eigenen Lügen nicht erkannt. Achtung! Alle mobilen Einsatzkräfte an der Kathedrale! Verteilt über Tank. Hoppa! Павен Каданс, аз си знаех, тук става тегло. Качвай се, качвай се, качвай се. Уау! Тука, не, тука е рип. Тука е рип. Трябва презареждате по-бързо. Не вали учат на темпо. Къде са още танкове? Не знам как ми го застреляха този да ти излезна от танка. Командира по принцип. Мислях. Но вече не мислях. Пътя. Нямам идея на къде трябва да ходя. Защо мърдаш така, бе? Мист, я ще ме стреля два танка. Вече един. Добре, играем си на кришка мишка. Разбирам. Искате да се покажа сега и от двете страни да ме погнете. Добре, без исках стрелна. Взе, че беше точно. Препервам. Докато се реши онзи танк, какво ще прави. Това е доста добро за мен. Аз ще нападам. Какво ми искаш? Добре. Още един в гръб ми идва. Вижте какво зло. Добре. Тук определено направиха сериозен капан. Воу, то толкова много пропусна. То се еде отвътре сам. Какво става, приятелче? Ела. Пропусна много зловещо ти. Браво. Ма късно. Загалим ли? Да, ще загалим. Добре. Още ли има, бе? Чакай, бе. По-бавно, бе. Колко танк ще ми дойдете? Благодаря. Мога от тука то да го оцеля. Добре, бе! Лошо. Не! Е,
Репер, че он за сега ще ма стрелял там. Има ли още от някъде да идват? Вау, добре. Добре. Правих ли са? Или има още? Къде трябва да ходя? Нататък? Стига бе! Стига бе! Вау! Вау! Трябва да се скрием. Насам. Вау! Сериозно ме обстрелват. Много сериозно ме обстрелват. Сериозен кадър. Много добре. Много добре направен. Много добре направен. За жалост, това е Battlefield. Е много динамична игра с много бързи кадри. И не мога да ви предоставя най-доброто качество, което може по принцип да се предостави. За което се извинявам и да случи най-големия проблем. Сериозен проблем, няма падна ни веригата и до тук беше целият купон. Надявам се поне да сме в сейф зона. О, да. Какво се случва? Sie haben uns verraten. Die haben die Brücke gesprengt. Die wollen uns hier verrecken lassen. Das weißt du nicht, Kerz. Komm, wir müssen jetzt... Was? Stärke zeigen. Hä? Ärger doch. Sieh dich doch um, Peter. Gott steh uns bei. Mhm. Alles, woran wir geglaubt haben. Alles, was wir dafür getan haben. Hm. Ist es vorbei? Nein, Kerz. Da. Komm. Tu das nicht, Kerz. Peter, es ist vorbei. Er war ein Verräter. Kerz! Кец! Пълен идиот. Пълен идиот. Так ма стресна. Пълен идиот. Дезертьор. Това беше. Това беше. Това сега ще замине. Танка го стреля и него.
Това е Battlefield 5. Много, много силни истории. Изключително силни истории. С изключително приятен или не чак толкова приятен край, но определено много силни истории. Много силни краища на историите. Много. Много добре направена игра. Мен е изключително много ма кефи. И се надявам и вас да ва кефи толкова колкото и мен. Ако така, дайте палец нагоре, коментирайте и лайкнете това видео. И си кажете мнението относно играта.